10-то място. Супер момичек, последната дъщеря на Криптон. Произход. Кара Зорела е братовчет на Супермен. Докато Кал-Ела беше бебе, когато беше изпратен на Земята, Кара беше вече тинейджър, когато нейната планета беше унищожена. Тя беше хваната в капан във фантомната зона и пристигна на Земята години по-късно. Със същите сили като Супермен, супер момиче се бори, за да защити човечеството, докато намира собствения си път като герой. Тя се изправя срещу врагове като Брейнярк и Рейн, доказвайки, че е също толкова силна, колкото и братовчет си. 9-то място. Призракът, духът на отмъщението. Произход. Джим Кориган беше детектив, който беше брутално убит, но вместо да отиде в отвъдния живот, душата му беше избрана от присъствието, богът на вселената на DC, за да стане призракът. Сега, като космическа същност, призракът наказва грешниците и поддържа баланса между живота и смъртта. Силата му е практически неограничена, което го прави една от най-страховитите сили във Вселената. 8-мо място. Доктор Дуум, върховният магьосник на DC. Произход. Кент Нелсън е син на археолог и като дете открива шлема на Набу по време на експедиция в Египет. Духът на Набу го обучава в магия, давайки му почти неограничени сили. Като доктор Дуум, Кент става най-великият магьосник на Земята, борейки се с демонични сили и космически същества като Моргана, Лефей и Каркул. Връзката му с Ордена го прави едно от най-могъщите същества във Вселената. 7-мо място. Аквамент, кралят на 7-те морета. Произход. Артър Къри е син на кралица Атланна, от Атлантида и човек. Издигнат на повърхността, той открива своето атлантско наследство и съдбата си като крал на океаните. Със суперсила, издръжливост и способност да общува с морски същества, Екюемеен защитава както водния, така и земния свят. Той се изправя срещу злодеи като Блек Манта и Усън Мастър, за да запази мира в своето кралство. 6-то място. Марсън Манхантер, последният марсианец. Произход. ДОНН-ДОНЗЦ е роден на Марс и е бил част от напреднало общество. Тяхната цивилизация обаче е унищожена от геноцид, известен като психическата чума. Случайно човешки учен го транспортира на Земята. Той приема самоличността на Джон Джоунс, детектив, и използва неговите сили, телепатия, промяна на формата, неосезаемост и свръхчовешка сила, за да се бори с престъпността. Като един от основателите на Лигата на справедливостта, той стана един от най-уважаваните герои на Земята. 5-то място. Грин Лантърн, пазителят на сектор 2814. Произход. Хал Джордан беше безстрашен пилот-изпитател, избран от кръга на Грин Лантърн Абинсър, умиращ извънземен от Грин Лантърн Кор. Пръстенът избра Хал заради способността му да преодолява страха. Хал стана един от най-великите зелени фенери в историята, защитавайки Вселената от заплахи като Синестру и Паралакс. Неговият пръстен му позволява да създаде всичко, което си представи, което го прави един от най-могъщите герои на DC. 4-то място. Флаш, най-бързият човек в света. Произход. Бари Алън е бил криминалист в полицейското управление на Сентрал Сити. Един ден, по време на буля, той бил ударен от мълния и залят с химикали. Това събитие активира Speed Force в него, давайки му изключителна скорост. С новата си самоличност като Флаш, Бари може да се движи по-бързо от светлината, да пътува във времето и дори да има достъп до паралелни измерения. Той използва силите си, за да се бори с злодеи като Риверс Флаш и Къптън Колд. 3-то място. Сазам, магическият шампион. Произход. Били Беатсън беше момче-сираче, което живееше в Фусет Сити. Един ден той бил отведен до магически влак, който го отвел до камъка на вечността, където срещнал древен магьосник на име Шазам. Магьосникът избра Били за свой наследник и му даде властта на 6 богове – Соломон, Херкулес, Атлас, Зевс, Ахил и Меркурий. Когато казва Сазам, Били се превръща в свръхмощно възрастно същество,
притежаващо свръхчовешка сила, скорост и издръжливост. Като шампион на магията, той защитава света от злодеи като Черния Адам и доктор Сивана. Второ място. Уяндър Уюмен, воин от Темискира. Произход. Диана е дъщеря на кралица Хиполита, владетел на скрития остров Темискира, дом на амазунките. В зависимост от версията на историята, тя е създадена от глина и е получила живот от боговете или е родена като дъщеря на Хиполита и Зевс. От малка Даяна е обучавана да бъде най-силният воин на Темискира. Когато Стив Тревър, американски пилот, се разбива на острова, Даяна открива света на мъжете и решава да напусне, за да защити човечеството. Въоръжена с ласото на истината, неразрушими гривни и божествени способности, тя се превръща в жената чудо и се изправя срещу врагове като Арес, Гепард и Цирцея. Първо място. Супермен, последният син на Криптон. Произход. Кал-Ела е роден на планетата Криптон, технологично напреднал свят, но на ръба на унищожението. Баща му, Джур-Ела, известен учен, открива, че Криптон е обречен поради нестабилността на ядрото си. За да спасят сина си, Джур-Ела и съпругата му Лара поставиха бебето в малък космически кораб и го изпратиха на Земята. Корабът акостира в малкото градче Семулвил, където е намерен от Джонатан и Марта Кент, двойка без деца. Те го отгледаха като Кларк Кент, учейки го на ценности като доброта, справедливост и смирение. Ако обичате DC, наслаждавате се на мрачни теории и най-епичните тайни от комикси и филми, тогава този канал е за вас. Оставете харесване за укрепване на канала, абонирайте се и активирайте камбаната, за да не пропуснете следващите видеа. Сега да, нека се потопим в тъмната вселена на DC.